В сряда отбелязваме един от най-бляскавите празници на българския дух. Денят на светите братя Кирил и Методий. Денят на българската писменост и култура. На славянската книжовност. Цивилизовали сме една немалка част от човечеството и сме дали на всички славяни книга да четат. Не гледайте на това като на някаква високопарна оценка, драги зрители. Приносът на българите, на предците ни, живели от хилядолетия по тези земи, в световната цивилизация е много по-голям, отколкото го знаем. Отколкото го признава и човечеството, което по ред причини, най-често от завист и по политически подбуди, не иска да го приеме. Азбуката ни не е случайно явление. Тя е закономерно следствие, еманация на хилядолетната култура и стремежът към знание и съвършенство на населението по тези земи още 7-8 хиляди години преди Христа. А сега по повод на 24 май само ще ви покажа една книга, на която ще се спра подробно в някое от следващите предавания заедно с автора и професор Евгений Сачев. След като я прочетете това огромно нещо, ще може да сложите в джоба си всеки грък, французин, руснак, италианец, американец, който се опитва да ви гледа от високо и да ви говори за преимуществата на неговата култура. Ето я. Близо 900 страници, подробно описани, богато илюстрирани с всички тези неща, които българската нация и хората живели тука преди нас, нашите предци, са дали на човечеството. И затова книгата се казва «Българите са в основата на човешката цивилизация». Тук има, разбира се, страшно много. Не мога да ви да преразкажа в секунди това, което се съдържа и е документирано в тези близо 900 страници, за които говори се за Преславското златно съкровище. Българският календар е най-древният и най-точният в света. Българите са носители на най-древната култура в света. Севтополис е най-големия град пред античността. Светите братя Кирил и Методий с български произход. Създателят на нотното писмо е българин. Най-известният майстор-строител в Османската империя е българин. Идеята за създаването на ООН е българска и така нататък, и така нататък. Страшно много неща има в тази книга. Има и илюстрации, които са, убеден съм, ще ви накарат действително да повярвате в това, за което тази книга е създадена. Да се чуди човек. Как народ създал такива велики постижения, с такъв огромен принос за световния напредък, е стигнал до жалкото състояние, в което се намираме сега. Как сме го допуснали? Важно е да намерим причините, но не за да се тюхкаме какви глупаци сме били, а да видим как да преодолеем проблемите, да ги победим и да си върнем страната, пред която всеки ден трябва да падаме. Толкова е прекрасна. Толкова е и добра, че ни е позволила да я опропастим. Сега крайно време е да се опитаме да и се отблагодарим, преди всичко да я спасим. Това мога да го кажа е целта и на не се страхувай. Да живее 24 май!